Рекорден брой участници от цялата страна се включиха в 10-то юбилейно издание на лекоатлетическия маратон Ремово Блат Саракитово, който се организира по повод 111 години от края на Балканската война. Маратонът е организиран от Община Ракитово, спортен лекоатлетически клуб Левски и Сдружение Сютка. Тази година надбягванията бяха на дистанции 5, 10 и 30 км, като най-много бяха участниците на късата дистанция. Мисля, че това беше едно от хубавите състезания, 10-ти юбилеен лекоатлетически планински маратон. За първи път тази година имаме дистанции 5 км, 10 км и 30 км. През предишните издания на състезанието е било 5, 10 и 20 км. На практика ние в момента се готвим за награждаването на участниците в състезанието. Участниците в състезанието бяха приблизително около 200 човека, малко по-малко от 200 човека, около 140 човека на 5 км, около 30 човека на 10 км и 10 човека на 30 км. Специални гости на маратона бяха многократната шампионка по спортна стрелба и единствената жена от новата българска история с звание генерал-майор от системата на МВР Нонка Матова, както и маратонеца Чабан Мустафа. Имам честта и удоволствието да присъствам на така добре организирания 10-ти юбилеен лекоатлетически планински крос. Маратон. Маратон, знаете в каква връзка е възникнал, колко километри, по какъв повод и какво се е случило. Всичко това, което е наша история, то се въплатява в историята на спорта. И в днешния ден искам да ви приветствам и от името, като председател, от името на Българска асоциация за селски спорт, което е спорта в малките селища. Аз искам първо да благодаря на организаторите, че ме поканиха на това прекрасно мероприятие. За мен е чест и удоволствие да бъда сред вас. И аз винаги съм казвал, годините нямат никакво значение за големи резултати. Така че, мили деца, вие продължавайте да си водите един спортен тренировачен процес, защото, както знаете, спорта е здраве. Най-добрите лекоатлети бяха наградени с медали, грамоти и парични премии, а за всички участници в маратона, както и за гостите на Ракитово, имаше музикално-танцова програма. So you're